Kako je malo a samo всеки си е цел. Яни. Човек. Ще се нагласи абсолютно всичко, ще се изпита някакво. Наведете ви паркет да избадете кой из паркет, слайсти си всичко. След това вече най-лесно всичко ще се регулира. Не са подсъли. Това са най-лесно. Много добре. Снимах всеко е. Снимах как един ми лази сега в момента прекалено много термина снима. Отпред с една кочина, тогава с 89 и не мога да изпреваря. Защото аз повече от 90 на мога. Има си там, къде го имам сега. Няма е, това е